Кипър е една доста позитивна кампания за националния отбор. Може ли тя така да допренесе за по-доброто самочувствие на момчета през следващата европейска квалификация? Абсолютно. Аз мисля, че така тръгваме си така от този турнир с дигната глава. Мисля, че никой не трябва да се срамува от тази. Дори от това нещо, което аз съм в 2 месеца в отбора, за първи път виждам такъв колектив и естествено добра игра. Не всеки път влизат положенията и не мога да се победи. Какво не може да стигна днес, според теб? Да победим, поне да завършим така оптимистично. Ими не ни достигна, че не можахме да вкараме. Имахме пак ситуации, както и в Кипър. Значи футбол е на голове, просто не иска да влиза по някой път. Има го в футбол и така. Някога мис... Така няколкото добри представяния на отбора. Според теб на какво се дължи това, че пак сме на второ място? Къде е проблема на тима? Аз не виждам проблем. Аз го казах, че отбора... В това положение, което е в момента, отбора израства. И то много израства. Не може от един път да кажеш, че този отбор ще се класира. Трябва време, трябва награждане и да се запази този колектив, което е най-важното в съблекалната. Мисля, че можеш да подобриш тия рекорди, да станеш европейски рекорд, най-много матча. Да ви кажа, честно, много не съм мислил и не ги взимам така навътре. От вас разбирам за тия рекорди, защото аз няма как да разбера, че еди колко си години или колко месеца. Щастлив съм. Най-важното за мен е жив и здрав съм и че обичам още футбола. И това ме държи, че играя. Ще дойде сигурно момент, когато вече сигурно ще ми писне, но за сега обичам футбола и обичам играта.